Няма ги да пускай потек. Нищо, добре, Отгоре да мине. отгоре. Отгоре. Още назад, още назад. Още назад, Тари, още. Ай сега нагоре. А, така. Ай назад, назад. Още. Още. Айде, дай направо. Още малко. Не се. Дай. Браво. Чакай на Леко. Ама леко газ, бе. Върти. И открачвай. Той то. Чакай навигатора. Гейте температурата. Браво. Зарепитуй.